Здравейте, аз съм Кристиан Мърнов и днес играем играта Underfire. И окей, първо ще покажа моите инвентори. 8 март. Да сте живи и здрави. Нали всички майки. Пожелавам на децата ви да бъдат все така усмихнати, такива глупоста. Така че да, окей. Ние сме си клюпнали това, да се знаете, окей. Значи сега отиваме на Return и Enter Channel. Значи ще играем в нови с едно. И добре, днес ще играем един Ghost мод, ето този сървър. Не, всъщност Ghost модове няма тук в момента, така, което ми е много гадно. Към един такъв тим мод, който обаче още не е стартиран. Както виждате, в момента няма много хора, не знам защо и по каква причина няма хора в сървърите. Не. Добре, егати. Добре, тук мога да играем, защото с 13 от 16, така че ще играем. Нека да започнем да играем. И се надявам играта да ви хареса. За първи път снимам на нея. Не от Фейсбука, купена, нали? И от Фейсбука има, но той може да се купува, така че аз съм си я купил. Така че, се знаете, нали, тя може да се купи. Няма дам линк в описанието, понеже не ми се занимава с такива глупости. Да дам линкове и неща, вие сте достатъчно нема умни, че да се знаете. Аз съм 5 ранг. Тук има наш отбор доста голям шанс да поменим, понеже видяхте, че има 28 ранг. Малко лагна. Винаги лагва, когато започвам игра. И също стартира. Окей. Та не знам, защо тази реклама ми излиза. По някакъв начин много тъп ми излиза. Фак, хора. Когато игра, много ми лагва. Гледайте. Не мога да играя. Се опитам да играя, ама сензитивито е много гадно и не мога да играя. Казвам ви. Фак. Аз бях последна, бе. What the hell. Много ми лагва обаче, не знам защо. Добре, дано сега да не ми лагва вече. И започнахме и у мене бомбата, what the heck. И колко сме в един отбор, трима сме. Добре, Уерти. Добре, аз ще фърля бомбата най-вероятно. Фак, те не са стигнали още. Дай. Уерти, аре някой да ми идва. Някой тим, хайди. На то му дадох бомбата. Той също ще постави. Фак! Пак му убитос! И наша умра и фейл. Добре. Значи загубихме това не е края на рундовете. Но както и да е. Пак и мен бомбата. Абе, фак и менчета. Добре, този път че гледам да съм добър. Скитрол... Не се бяга с контрол. Окей. Така. Значи много маза като е у мене бомбичката. Да, как ще 40 секунди една бомба? Пак му бе! Ей! Ама то с много мадразни, казвам ви. Какво да ви казвам просто. Много съм разчарован. Fuck you, бе! Добре, то слез долу. Сега си наркоманът. Fuck! Браво на нашето, той постави бомбата.
Много съжалявам за един звук, който чухте. Добре, никой не може да намери бомбата. И те не знаят. Фак. Абе, мятаме на някой пък, който я иска. Някой да взема. Взема тя, ребята. Аз не искам тази бомба. Хич не съм добър с нея. Фак, то ще да слезе. Наркомани? Гледай, шитови голями. Гледай, оня пак стои. Сети се чудо да бързо, ма добре, че аз се справях. Съжалявам, ако чуят някакъв излишен звук. Оня да отиде. Фак! Fuck you! Така мислиме еднакво. Така. Ние сме дед. Всяко пак ми даде бомбата. GG, някой да иска бомбата. Аре, взимайте. Аз подарявам бомби. Всъщност, може да тръгнем по друга тактика. Какво ще кажете, аре? Аре, по друга тактика тръгваме. Аз тръгвам по тази тактика тук. Fuck you, man! Fuck. Не, честно е, то ще има някаква бомба. То я съм... Не, аз всъщност не съм си купил така. Така, сега внимаваме. Окей. Така. Ама ще лепна, бе. Опа. Ето също много яко и ти може да играем, ако искате. Е така. Един ден Кристиан Маринов се опитал да хвани топка, но той не успял. След това се опитал още една топка и след това още една. Да, той много яко с ефекта, нали. Моите има да играем колкото си поиска. Ма, той ти закара екран, гледате е много по-удобен екран. Не си очаквала, да. Аз някога казвам за тази игра. Човека, ма нали знаеш, що си до човека, като и влезеш по... Окей. Продължаваме напред, хора. Не знам кой е бомбата, който и да е, искам просто да печелим един път. Спечелим ли ще просто ева на... Шито. Кой ми фърли бомбата? Да и про замазан гаден. Подал пъх. Фак! Също му убият. Не мога ма фанат. Майка ти тъпа. Отситаха, ма. Ще им фърля бомбата, кой ще кажете? Ей, да и фърлям бомбата. Май! Хора! Не знам какво кажа тази игра. Глей, вярно е, че Терминатора е хакер. Сидендър на убия, браво! Той кой пише в чата, бе? Глей, Терминатор с хакер. Защото той... Глей, даже този Джак пак са техния отбор и вика, че Терминатор е хакер. Вярно си? Гуер ти мисля, че е на първо място. Не, Гуер ти е на второ. Кират. Качила една в Фейсбука, явно той създава някакви проблеми и от Вайбъра с неговия номер, обаче пише Ивайло. Не пише неговото име, пише Ивайло. И тъскат го изцепи, не знам.
Така. Тя е странно, бе, временната. Така. Тя е странно, бе. И добре, хора, свършихме матча и загубихме. Така, сега ще... Така, малко. Виж, жени, бе, ти къде покрай него една свясна, ти за какво приказваш, бе? Ай, бягай от тук, бе. И чакай да се разправя, да са на варите Извинете. и тази Така. Вечера. към Варна. И тази певица, която ти казах, че е много Какво ще кажете, моите момчета, играм един неят мод. с нея. И явно нещо Обаче си тая. ми създавал дали. Не знам, нямам идея. И гледам по едно време Галина качила някакви снимки и Джамес, чел. What the heck? И тъска писала някакви, ти беше вчера ли не оня ден, писала някакви постови, завистта е голямо нещо, не знам какво, не знам, що е пълно време в коментарите, изтипосвам Жеко. Направо, вайбъра му изтипосвам и отгоре като пише бива да си прост и да си ограничен, обаче каза, служи си, каза очелата и си спомни, каза с нощи на коя маса стоя, каза в барите, ма казвам, че не работи едно и явно тъс Галина се обади и она се изтри всичко семейство, че махна му снимката от коментарите от всякъде. Явно Галина извънна, да й кажа, нали, такова. Ама въобще не искам да го виждам, честно ти казвам, нито ми извънявам, нито нищо. Спря да ме притесняват. Отивам. Снимки, надали ще качвам с колежките, ще качвам снимки, моля се дърти пенсионерки. Нямам намерение да качвам всяк снимки. Тя днеска ще на дискотека. Ха-ха. Деда в звезда стига да ходя с 3 дни приятелки. Викам, како? То там викам не и за нас. Добре. Хора, мисля тук да приключа този епизод. Ако играта ви хареса, абонирайте се за мене, сабскрайбвайте и чао, чао и до следващия път.